стаснал. Много пъти в този психология, в клуб, когато свириш, особено в такива малки пространства, тръгваш от тяхното настроение. И понеже в студиото е малко по-спокойно, нали, все пак е... Ти не ме ли виждаш аз как реагирам на песните? Аз... Жалко, че нямам, жалко, че нямам коса, но... То и аз нямам, ама няма значение. Какво да се прави? То и аз така... Затова пък си имаме други работи. Да. Така че, да. Айде де. Те и другите така момчета са късо подстригани, само барабанистът е по-дълго косма, той е вързан. Задължавате ли го да е с вързана коса? Не. Да разкажи ми за клубовете. Значи гледаш какво е настроението? Феномен. В България, примерно, ако публиката в едно настроение и някой излезе с по-високо ниво на настроение, се получава една така негативна реакция от хората. В смисъл, сплъскват се. Те се смачкват надолу. Много странно. Имахме един много смешен случай преди години. Двама от групата бяха на концерт на Whitesnake за първи път 97 година, като бяха дошли. И идваме, аз и още един от групата, идваме в клуб, където другите двама трябва да свириме, нали? И половината от групата беше нали, вече дошла от концерт, сега ще свири, а другите бяха двамата, бяха такива, какво става сега? И всъщност много странно, българина обича сигурността, обича да знае кога може да отиде в някой клуб и кой ще свири там. Когато има традиция, примерно ден от седмицата, да има една група, си ходи редовно, пълнят се така клубовете. И другото нещо е, трябва да почнеш от неговото настроение. Ако той, примерно, е кисел и ти излиш... Но това не важи сега за студиото на БНТ, защото ние се чувстваме добре тук. Свириме акустик, нови песни. Виж, пак казваме, това са песни от новия албум. Новия албум още не е излязъл в продажба, но това предстои съвсем скоро. Да. Водиме усилено преговори с различни рекламодатели и с начина, по който да бъде издаден, защото наистина е много трудно в България да оцелиш правилната формула. Ние имаме издадени преди това няколко диска, тук казах, нали, на български, на английски, касетки. Издавали сме и имаме доста опит с самите разпространители, дистрибуторите, които не си вършат работата въобще. Когато албума една група свърши някъде, не се зарежда отново и така нататък. Има сергии, в които се продават само на тази фирма, пък на друга фирма не може. Нормално. Ще го издадеме по възможно най-добрия начин. За нас и за хората. Ще видим точно как. Не искам да издавам. Имаме идея. Водиме преговори в момента. Това, което може би не знаят нашите зрители е, че ти работиш в БНТ, всъщност. Защо го каза сега? Не трябваше, нали? Нищо, де. Хайде. Не трябваше ли? Не, то не пречи на темата, музиката, на групата, защото кой къде работи в края на краищата не е важно. Да. Извинявай, аз те прекъснах, да. Кажи. Иска да ти кажа, че да се върнем ние на приложната музикална психология и на това как трябва да внимаваш как те приема публиката. Кажи ми, моля ти се, коя е най-тежката публика, пред която сте свирили и какво се случи на това място? Аз мога да напиша, сигурно ще напиша по-натам, психологически една книга за различните градове и за хората, които живеят в България. Ние сме обиколили цяла България и няма заведение и клуб, където да не сме свирили. В последните години е малко по-трудно, защото пък няма толкова много рок-клубове или те не могат да ни платят. Ние сме много скъпа група, нямат пари хората, не могат да ни платят. И ние как ще ви платим? най-трудната публика, много интересно, имали сме преход от Враца към Варна. Свириме във Враца, свириме и във Варна. В определените градове живеят различни племена, така мога да ги нарека, без да обиждам никого, естествено. Става въпрос за хора, които имат определени характерности в поведението. Примерно, варненци са малко по-особняци. В Враца са малко по-хеви метали, по-такива, малко грубички са. Без да обиждам никого, разбира се, говорим за публика, въпреки че те пък претърпяха много развитие последно време. Ще дам пример. Примерно във Враца. Свириме в един клуб и казваме, те понеже през цялото време искаха някакви много екстремни метал
банди да свириме. Ние не свирихме, свирихме най-модерното, което беше тогава. Брайан Адамс, Red Hot Chili Peppers, Oasis, Britpop тогава много бяхме наблегнали. И казвам сега последната песен на Red Hot Chili Peppers, един убийствен хит Give It Away, нали, за закриване на лайфа там и половината публика каза и си тръгна. Представяш ли си, всъщност, много примерно хубави неща мога да кажа за Варна, хора, които трудно се печелят, няма да разказвам много дълги истории, са мога да доста време да разказвам за това, но примерно варненци, ако ги спечелиш като публика един път, нали, после може няколко години да не ходиш във Варна и те няма нужда отново да ги печелиш. Те са готови вече за тебе. Ти излизаш и те са така, нали. Това е така. Те са паметливи. Паметливи, да, и благодарни, нали. Специално за варненци същата песен на Big Mama Scandal. Как е на английски? Same Old Song. Same Old Song. Да. Okay. Нещо около нея? Или директно ще я чуем? Искам да представя групата на сцената. Разбира се. Сега, добре, че 15 минути преди края на предаването се сетихме да представим и групата, но верните фенове много добре я познават. Преди да чуете Same Old Song, същата песен, Same Old Group, същата стара група, Иво Гочев ще ви каже кои са те. Сега искам да представя китариста, който е тази вечер. Нашия китарист Иван на 12-струнната китара. Коцето на барабаните from Los Angeles, California. Ники Five Дарадидов на баса. Чувам вашите аплодисменти, така че вече може да започнем. Парчето се казва Same Old Song. See reflections of that pretty rain. Time can make us tired, lose this game. You want to hold, you want to give. Inside your heart, you want to live. For all the things we have, life is way too short for silly games. You want to hold, you want to give. Inside your heart, you want to live. The same old song, same old life, the same old song against the night. The same old song, the same old life. I'm begging you, please, to live it with me. Yeah.
Old Song, същата стара песен в изпълнение на Big Mama Scandal. Тази песен не е стара, а е съвсем нова от новия албум на групата. Иво Гочев идва отново да седне и да ми каже коя е песента, която най-много са изпълнявали през годините. Тази, която може би публиката си иска непрекъснато да изпълняват или която вие най-много си обичате. Ама има ли такава песен, която да се откроява? Значи, много труден въпрос, много трудно ще мога да отговоря на този въпрос. Питаш ме за авторска музика или за кавари? Аз Това мислих е... за авторска музика, само Да. ме като споменаваш и каварите, също е любопитно. Мога да отговоря малко, обаче се затруднявам, защото ние имаме огромен репертуар от песни. Много песни. Много песни сме свирили, много сме забравили, много си ги припомняме, много... Това са часове наред, които ние забавляваме аудитория в даден клуб. Като клубно свирене. Там свиреме също и наши песни. През годините, ако трябва да така отговоря без да се замислям, мисля, че има едно парче Hey Guy, което излезе с английски албум, което най-много сме го изпълнявали. То стана като че ли най-популярно. Да. Точно БНТ помогна за неговата популярност. Снимахме го тогава нямаше клипове, снимахме го в различни предавания. Всеки път отиваш и свириш Hey Guy, You know she's gone. И може би това е песента, която най-много сме свирили пред публика, но може би всеки от бандата има различна песен, която да му е любима. По принцип, повечето от каварите отдавна не са ни любими. Нали така? Те сте ги намразили сигурно, нали? Без да казвам така сериозно, това в рамките на майтапа, има песни, които милиони пъти сме ги свирили. Просто ние не знаем колко пъти. Примерно, ако трябва да сме... Аз предлагам нещо какво всеки един от нас да каже любим кавър, примерно. Да. Кой му е любим кавър? Толкова любим, че чак да не може да го понася вече. Аз нямам такъв, просто не мога да се сетя в момента. Много ги затруднихме с това въпрос. Ние ги... Да, той аз се затрудних. А мислите, че е лесна работа това отговарянето на въпроси, нали? Много песни сме свирили до сега по милиони пъти. Просто бяхме се превърнали по-време в кастофони, които, грубо казано, които изпълняват песни. Мисля, че успяхме да дадем за тези години доста неща. Много дадах. Добре, как успяваш да направиш разликата, след като толкова музика ти звучи в главата, да направиш авторска музика, която да е различна от всичко останало? При мен е неспасяемо положението. Всъщност, аз без това няма смисъл да се занимавам с музика. Значи, колкото и да свиря по клубове и кавари и така нататък, ако искаш да имаш група, тази група да има бъдеще, трябва да правиш авторска музика и то не трябва, на мен ми идва отвътре. Аз всъщност не намирам смисъл да се занимавам, ако не правя нови албуми с музика на Big Mama Scandal. Просто не. Няма смисъл от това да си безименен музикант, който да свири някакви неща по клубове, хората да си тръгват и после ти да си вземеш китарката и да се преведеш и да си господин никой. Не. Мене ми идва отвътре. Аз дори... те са периоди, които трябва да направиш нещо ново. Това всъщност е смисъла на нашата дейност и освен това и нашето бъдеще. Ако искаш да имаш бъдеще, трябва да правиш авторска музика. Канализирал ли си го процеса? Тоест, можеш да управляваш вече творческия порив? Кога ти идва идея за песен? Да, Можеш да седнеш и да кажеш, сега трябва да измисля песен. Да, или... Не става така, нали? Значи, сега трябва да боядисам банята в хола или на терасата, да, но сега да напиша песен, не. Значи, интересно е наистина отгоре цялата история, защото идва някакъв вид вдъхновение, който може да е само един тон, който си чул някъде. И необяснимо, няма овладян процес. Хубаво е да имаш воля, вместо да се занимаваш с нещо друго, аз оставям всичко и сядам. Да. Закъснял съм за срещи, провалял съм си разни такива по-важни неща, заради това, че изоставям всичко, сядам и започвам да композирам и да записвам с кастофона.
единствено съм забелязал, че примерно когато духа вятър, Да? тогава имам някакви идеи. И това е когато времето навънка е ветровито, нали? Но това пак в рамките на майтапа не може да се канализира този процес. Значи художник, когато почне да рисува с една четка, той не знае защо го прави или по-скоро той знае, защото е много кеф, нали? Но не може да каже сега ще направя нещо, утре няма. Научил съм се да бъда трудолюбив, тази енергия, която се има в мене, да я претворявам, да измислям нещо, да създавам нещо. Искал ли е някой от тебе напиши ми песен? Друг човек? Да. Писал ли си? Да. Да, имал съм предложения от различни естрадни певици повече. За съжаление, нищо не направихме. Така някакси имаше уж някакви уговорки. После се забравяте, чувате се нещо по телефона и така нататък. Предпочитам да пиша музика за моята група, защото пък резултатите ние ще ги усвояваме после. Да. А пък написах едно парче по-миналата година, което не е в стила на Big Mama Scandal, то е в стил Chill Out Latino. И много странно, върнах се от морето, седнах, направих го и парчето през цялото време ми звучи на португалски. Аз португалски не знам. И смешно е да го чуеш, нали, как се опитам да пея, наподобявам по-скоро португалски. И бях решил да го предложа на една приятелка от Big Brother, но някой път може да го направим. То ще е извън бандата, нали? То ще е така съвсем друг стил. Това ще го направим. Що да не го питаш, нали? Не, ще го направя. Искам обаче да съм в широки бели дрехи. Добре, широките бели дрехи сега не ни интересуват. Важното е да кажем, че предстои издаването на албума. Нашите зрители и слушатели чуха 6 песни, акустични. Не всяка група се навива да свири акустично. Ние можем и още. Можем, да, но времето ни изтича. Така че сега е времето да ти благодаря за гостуването. И на тебе, и на цялата група. Те вече се поумориха доста. Как издържате цяла вечер по клубовете? Издържаме. Така. Те се умориха, защото трябва да седят и да чакат, а ние като свирим не се уморяваме. Темпото, нали? Смяна на темпото. Да, смисъл, когато свириш не се уморяваме. И при националния по футбол това е проблема, смяната на темпото. Иво, благодаря ти много за гостуването. Аз също искам да благодаря на целия екип на Полет над нощта, на водещия, на всички, които са в апаратните в момента и въобще на БНТ, че ни поканиха и че с такова внимание се отнесаха към нашата нова продукция, нашия нов албум. Надявам се да се виждаме отново и успех на всички, да сте живи и здрави и много късмет. Успехи на Big Mama Scandal, а вие, уважаеми госпожи и господа, бъдете и при следващото издание на Полет над нощта. Днешното свършва тук. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи. Time will tell, winds go by, singing to myself. Is it right what you said? Are you someone else? Предаването осъществиха художествен ръководител професор Хачо Бояджиев, автор и водещ Драгомир Симеонов, редактор на новини от България Петя Янкова, редактор Жана Петрова, музикален редактор Петко Петков, звукорежисьори Мия Василева и Милена Йовчева, директор на продукция Георги Ковачев, отговорен оператор Бочо Бочев, режисьор професор Хачо Бояджиев.